Тази сутрин продължава. БСП вече официално обявиха кандидатурата си за президент. Това е генерал Румен Радев. Трима останаха до финала. Може да ги видим и сега на графиките. Това са генерал Румен Радев, Румен Гечев и Таско Ерменков, които бяха до последно, само че генерал Радев се е открил с най-голяма преднина. Най-вероятно е отговарял и на изискванията, които вчера пък бяха разпространени, които са имали от БСП към кандидата си за президент. По темата ще разговаряме с професор Михаил Мирчев и с професор Михаил Константинов. Добро утро и на двамата. Давайте. Как да оценим сега избора на генерал Румен Радев? Добра кандидатура ли е? Ако си спомняте, точно преди 2 седмици на това място обявихме тази кандидатура. Повечето от наблюдателите още не бяха чували името на генерал Радев, но това беше както да е. Това е малко шега, но е истина. Мисля, че това е най-силната кандидатура, която може да извади левицата, въпреки че генерал има само военно образование, но тепърва ще се учи и на други неща. Според мен е удачен ход и ГЕРБ много трябва да се замисли кого ще изкара на среща. Ще разцепи ли обаче този ход левицата за хората, които са зад него и хората, които са срещу него? Защото в крайна сметка имаше допитване до масите, до членовете на БСП, кой ще бъде кандидат или кой трябва да бъде. И като че ли това не е човек, който събра най-много гласове. Той беше на 12-та позиция, така че от 12-ти стана първи. Като лична номинация на Корнелия Нинова, тя си поема цялата отговорност за него, така че от тук нататък ще видим. Неизвестен е, защото не е от политическите среди. Той е своеобразен парашутист в политиката, но все пак е военен, дано разбира от тези неща и да допринесе нещо полезно. Ще кара ли добре самолета на БСП, пък и включително и на АБВ, така че да постигне добър резултат на президентските избори? Трябва да се каже в допълнение на това, което каза професор Мирчев, че това е съвместна кандидатура на госпожа Нинова и на господин Първанов. Не е съвместна ли, защото господин Мирчев каза, че е лична кандидатура на госпожа Нинова. Вижте, тя си каза, че е лична. Тя пред БСП пое такъв ангажимент. Тя каза, че е лична, аз твърда, че това е съвместна кандидатура и това е компромиса между двете леви крила, голямото БСП и малкото АБВ. Съвместна кандидатура или по-скоро кандидатура на самия господин Първанов? Дайте да изчистим този въпрос. Сега това нещо само те си знаят, но е очевидно по това, което се говори, че това е компромисът, до който са стигнали. Това е сделката. И то за левицата това е добра сделка. И още едно уточнение. Казахте, той няма задачи в БСП. Освен като предизборна кампания, той е очевидно над БСП, някакси такъв мислен като консенсусен вариант, за да събере много повече гласове. Като числа, може би професора, колега, ще ме допълни. Значи те, за да разчитат на успех на първи тур, трябва тези гласове, които вероятно имат БСП, АБВ, да добавят поне още 400-450 хиляди от не леви и не БСП-арски гласове, за да имат шанс. Това е много тежка задача, така че той инициално не е БСП-арски кандидат, а е, как да кажа, по-широко мислен. Широко мислен, но точките, на които трябва да отговаря, изискванията, които има към него. Едната от точките ми се стори изключително любопитна. Да има добро отношение към Русия. Ще видим и другите сега на графиката. Това му е големия проблем, да демонстрира доброто отношение към Русия. Как се демонстрира добро отношение към Русия? И от НАТО. Така, при условие, че си български генерал от НАТО. Впрочем, ако виждате първата точка, тя буквално повтаря лозунга на господин Първанов преди няколко години. Той се нарече социален президент. Да. Това е буквално същото. Сега няма защо Негово копие, така? Да, точно. Очевидно това. Не казвам, че е лошо и добро. Факт е. Няма защо да се крием и да не казваме очевидните неща. Първо и важно условие. Социалната държава. Очевидно, балансирането няма да е съвсем лесно. И даже ако трябва да малко геополитически шеги да разменим на тази маса, това е победа на господин Путин в момента. Значи, във всеки случай, руснаците биха предпочели генерал Радев за президент, отколкото човек като господин Плевнелиев. Това е очевидно. Радев копие на Първанов. Съгласен ли? Копие точно не, но човека на Първанов. Това е очевидно. Значи само привидно може да прилича. Така изобщо не е копие, защото примерно вчера му е бил зададен въпрос: вие ляв ли сте? И генерала се усукал. Не съвсем мъжествено. Не е казал, че не е ляв, но и в никакъв случай не е потвърдил, че е ляв. Така че това е един от препъни камъните, защото той, ако не се демонстрира, макар и надпартиен, макар и над лявото, ако не се демонстрира като лоялен към левицата и към лявомислещите хора,
общо взето е в риск доста от бесепарите, особено от възрастните бесепари, да се откажат да гласуват. Именно защото не е твърда позиция, аз съм ляв, така ли? Това може да отблъсне хората. Поне да уважава, поне да каже, разбира ли какво значи думичката ляво в политиката. Той това нещо до момента просто отрича, отказва да се ангажира. Да смята, че България трябва да е приятелски настроена към Русия. Ще ви дам една много интересна аналогия. Един месец преди да спечели изборите Корнелия Нинова на 8 май, един месец тя твърдеше, че няма ляво, няма дясно политиката. Има някакъв прагматизъм. Една седмица преди Конгреса, когато спечели, тя изведнъж разбра, че ако не се демонстрира като лява, при това пламенна, страстна левичарка, няма шанс да успее. Аз предполагам, че някаква така трансформация генерала ще преживее. Вчера каза няма ляво, няма дясно. След един месец ще каже аз съм много ляв. Може би някой от роднините му ще излезне активен борец, за да има една така печеливша трансформация преди изборите. Очевидно е, че господин Радев отива да балотаж. За мен това няма съмнение. Оттам нататък... Зависи кой ще стои срещу него. Да, разбира се. Зависи, но аз не виждам кой друг ще бъде втори. Така че... Питаме се през цялото време дали трябва да има и дали по-скоро ще има генералска битка. Проблема е дали има шанс срещу кандидата на ГЕРБ. И тук отговорът зависи от кандидата на ГЕРБ. Значи, ако ГЕРБ си мисля, че победата им е в кръпа вързана на втори тур, просто да им кажа от сега тук и от това студио, че това не е вярно. Значи много да внимават кой издигат, ако искат да спечелят. И не е лесна задачата да подберат печелив за тях кандидат. Абсолютно не е лесно. Този път има проблем още повече преди точно 5 години, когато господин Плевнелиев спечели, той спечели с малко. Той спечели с 5,5% пункта или разлика от 165 000 гласа. Говорите за втория тур. Говоря за втория тур, когато беше 52 и нещо, близо 53 на 47. разлика. 5,5. Така. И само 165 000 гласа разлика. Какво е 165 000? Нищо не. Сега нещата може би са малко по-добри, но не много по-добри. Тоест, ГЕРБ подценят ли тези избори, ще ги загубят. Ще стане като 2001 година. Между прочим, опитът на левицата да направи един ремейк на 2001 година. Всички предсказваха победа на господин Стоянов, беше обявен за мъжа на столетието на България. Имаше дълго време 10% преднина. Да. И съвсем изненадващо загуби първи тур. В последния момент загуби с 1% първия тур. Да, загуби и първия, загуби и втория. И тогава имаше огромна мобилизация, защото тогава на втори тур БСП почти удвои гласовете си. А десницата можа да се обдържи по 1,8. Достатъчно силна ли е обаче левицата след всичките загуби, които преживя, за да издигне наистина добър кандидат? Според мен ключовия момент е кой ще бъде вице-президент, защото на избори се явява не личността кандидат за президента, се явява двойката. И пак ще ви дам една аналогия. Ивайло Калфин загуби само с 5%. Беше на една крачка всъщност да спечели. Но всъщност тогава, през 11-та година, дали това беше негов успех? По-скоро беше успех на вице-президента, кандидат тогава Стефан Данилов, който успокои, защото имаше много брожения срещу Ивайло Калфин, както и сега срещу генерала. Но вице-президента успокои БСП, тогава лявото успя да се мобилизира заради личността на Стефан Данилов. Сега, така че е много важно кой ще бъде. Фатално важно. Ако е някаква подобна фигура, която тя да може да консолидира БСП, успеха е вероятен, но ако измислят някаква отново... фигура ли е? Ами тя за сега отказа, нали? Вчера отказа. Трябва да се търси по-ясно откроен БСП и левичар, общо взето. Това на тези избори бяха Илияна Йотова, Таско Ерменков, професор Гечев, мой колега и така нататък. Като ясно идентифициран човек. Забелязвате ли как ние, откакто водим този разговор, правим много яка пропаганда в полза на господин Радев? Не че има нещо лошо, но просто обсъждаме неговата кандидатура. Това, че той е непознат, много скоро няма да бъде вярно. Той ще става все по-познат. И ето още една от грешките, които прави ГЕРБ. Той ни изкарва своя кандидат и в момента ние еднозначно обсъждаме господин Радев, защото това е друга сериозна кандидатура. Значи, аз не го казах като обвинение. Вие кого да обсъждате друг? От страна на ГЕРБ няма никой. Тоест, ако те продължават да се офлянкват, ще стане лошо. Десните по същия начин не могат да издигнат никога ли да решат кой да бъде реформаторския блок, по-добре не говорете. Те трябва да решат какво правят с Турция. Ами тук, вижте, председател на малката турска партия там се скри от медиите и се прави на болен. Заместник председател каза, че поддържа предаването на Бюйок на турските власти. Реформаторския блок издаде с критика срещу това предаване. Ай ми кажете какво става там.
Значи там положението е повече от Специално по темата Бююк е доста комплицирано в реформаторския блок. Хубаво е да назовем името, значи става дума за Корман Исмаилов, българите да го запомнат това име. Ситуацията в реформаторския блок е такава, че българите там ще се избият един друг и всъщност те да не се окаже, че точно Корман Исмаилов, турчина, който е антибългарски турчин в реформаторския блок, ще трябва да го издигат за кандидат за президент. Много тежка ситуация с реформаторския блок. И те като че ли към този момент са с завързани ръце. Една от точките обаче, тъй като споменахме Бююк, е да е отговорен във връзка с бежанската криза и бежанската вълна, която може да залее България. Нещо, което винаги се плашат. Карта, която отново се поставя на масата като много важна за този кандидат. Самия Бойко Борисов демонстрира, че е много разтревожен от тази В България може да има бежанска вълна единствено и само ако се разрасне гражданската война в Турция и започне да идват турци и кюрди да бягат в България. Мигрантски поток. Втория проблем е да не изнесат тук 100-200 хиляди. Така че това не бива да се пропуска. Ердоган е много странен политик. Неговите амбиции не са примирени. И спокойно той може да си превземе съседна България чрез внос у нас на 100 хиляди бежанци. Между другото, в Странджа има неясни неща, които стават. Действително ли десетки хиляди минават в момента или това са някакви пошилки в интернет? Държавата мълчи и всъщност не ни дава информация. Какви са тези десетки хиляди, за които вие говорите? Значи факт е, че много повече влизат в България, отколкото официално се признава. Това е свързано и с подкупните държавни структури, тъй като там играят много пари. Всъщност специализирана мафия. Да, точно мафията, която пренасяше наркотици и други разни работи. Така сега пренася хора. Мигранти пренася и това се оказва изключително удачно. Сега друг е въпросът кой дава парите на мигрантите, кой им осигурява логистиката и кой изобщо е насочил този поток. Но Европа почва да се събужда, надявам се, и там скоро съвсем ще хлопнат вратите, което означава, че тия хора, които са тръгнали вече, някъде трябва да спрат. И не дай Боже да спират тук, защото това ще бъде повече от фатално. Ако предаването на Бююк беше някаква сделка, тази сделка има ли резултат от нея? Ако говорим за засилен мигрантски натиск по границата ни с Турция. Аз това разчитам. Значи не само Бююк, има и други неща. Бойко Борисов сякаш е изпаднал в паника, че не може да се справи с тази заплаха от Ердоган и Турция. И всъщност Бююк беше един жест от България, че ние сме готови на всичко, само и само не ни пускайте тия 100 хиляди души бежанци. А на кое всичко сме готови? Между прочим, не трябва да се отстъпва на рекетьори. Примерно концесията на летище София. Ето ви всичко. Значи един път, като отстъпите на рекетьора, той ще продължи да ви рекетира. Рекетът трябва да се прекратява по възможност в началото. Колкото и да е трудно това. България трябва да изкара 10 000 души на турската граница, като минимум въоръжени хора и да е ясно, че там без тежък сблъсък няма как да ни залее потока мигрантския. Там нещата трябва да са абсолютно твърди. Да е ясно както на всички, бяха на македонската граница, както бяха на унгарската граница. Да е ясно, че ще се вземат всички мерки срещу нарушаването на териториалната цялост на страна. Сега ясно ли е? Предприели сме такива мерки? Изобщо способни ли сме да го направим? Още не е ясно. Докарахме Институциите мълчат и се мотаят. 70 души от Frontex, които много така, с цялото ми уважение към тия 70 души, това е капка в морето. Да повторя, вече ни предлагаха помощ. Примерно Вишеградската четворка. Не си спомняте посещението на Виктор Орбан? Сега има вече директна оферта братята сърби да се изпратят войскови и други подразделения, за да пазят нашата граница. Защото когато България се препърва с бежанци, първия път е да отидат да залеят, да се опитат да залеят Сърбия. Това е общо европейски и общо балкански проблем. И би трябвало да е общо европейско дело. Да търси общо решение. Наистина стана врата на Европа в момента, защото тук е, грубо казано, битката е тук в момента. Няма да стигна до Виена, както мислят някои. Битката ще бъде в България. Тоест, ние сме на нивото на края на 14 век, точно когато България е последния стопред на османските пътчища. Така, Европа това трябва да си го набие в главата и да защити България. А не след дъжка чулка, както Владислав Варненчик, 100 години след това едва да освобождава България и безславно му отрязаха главата при Варна. Значи, не трябва да чакаме нещата хептен да се разрушат и скапят, да не казвам по-силна дума, и чак тогава да ги спасяваме. Сега е момента да бъдат спрени тези тълпи. По най-твърдия възможен начин. Безапелационно. Да е ясно и на турското правителство, и на самите, които искат, на самите нарушители. Дайте да разтълкуваме какво значи по най-твърд начин. Първо, тези хора, които незаконно преминават границите, не трябва да има сълзливо отношение към тях, те трябва да бъдат
престъпници, водени като престъпници, защото юридически и всякак те са такива. И второ, когато те упражняват агресия, не се подчиняват, срещу тях трябва да се упражнява насилие. Когато гледаш майки и деца в кълта, няма как да... Значи, там почти няма майки и деца. Има само брадати, ужасни мъже. Да. Само когато обаче на 25 годишна възраст. Да, едва ли всички са точно на 25 годишна, млади са със сигурност, но когато нашата гранична полиция сключва сделки с трафикант, който да ги превозва законно след това... КПП-тата, като са толкова малки с деца, че го дират да лазят под загражденията, да си рискуват децата? Първо това, тия майки не са майки на тия деца. Децата са чужди, не под бежанци. Отива, КПП-тата са празни, няма един човек, а те лазят под загражденията. Айде стига глупости. Доста дълга тема, ще я коментираме със сигурност. Да. Това ще бъде една от картите наистина. Кой как ще се справи с мигрантския поток и натиска от страна на Турция върху България, именно с тези бежанци, които стоят, или мигранти в Турция. Бежанци в Турция. Те са мигранти. Благодарим на двамата професори, които бяха в студиото.